Когато написах сценария на четвърта серия, която видяхте, реших да я дам на един приятел да я види, за да разбера какво е негото впечатление. След като я прочете, той така малко начумерно ми каза: добре, хубаво, така сте го нагласили, хубаво сте го накътили. Но пък чак толкова са... Бива ли бе? Бюджет на хайдушка дружина. Къде се е чува и видяло това нещо? Никой повярва човек. Трябваше да взема документа и да му го покажа, за да наистина да повярва, че те са имали бюджет. Спирам се на този момент, защото предполагам, че и зрителите, у някой от тях поне ще възникне известно съмнение, дали пък наистина дружината е боравила с такъв бюджет. Да, трябва да се каже, че това е факт и на този факт се крепи една от големите сили на дружината. В какъв смисъл? Има бюджет, има държава. Той и сега е горе-долу така. Има бюджет, има държава. Ако се хачат парите в лед, ако не, няма ни. Другото е хаос, другото е хайдутлук. Всеки в джоба, нали, от тук, от там, заряват ги в гранета, това е стара история. И трябва да се каже, че техният бюджет е бил точен, толкова точен, колкото и нашият, да не кажа и малко по-точен, защото той е бил до лев. Например, те са давали пари. Написано е това нещо. Първо за оръжие, естествено. Второ за палатки. Големи пари са давали. А да речем 800 лири. След това, давали са пари за подпомагане на затворниците, имало е затворници покрай ятаците, нали, които са били в затворите, на техните близки. Давали са пари за камбани, за попове, за учители. Те са съзнавали какво е значението на просветата. Не са ги, просто не са ги жалили. Давали са пари, там има едно перо, например, за 3 или колко беше гроша за ракия. Но то е било колкото за компрес, очевидно, те не са правили банкет. Отбелязано е и за шпиони. Най-малкото, което е похарчено за всичко, каквото е дадено, там го има до стотинка написано и урамнено. Получено, дадено и не така, червената черта ударена. Сега, откъде са набирали тези пари? Набирали се, както вече стана дума, изключително от облагането на големите надвидните чифликчии, не чрез обири, не чрез взимане от доне, нали, както падне по пътища да ги причакват. Напротив, избират един голям чифликчия, нещо се провинява, налагат му един голям данък, вземат пари от двама от трима и бюджета за годината е горе-долу готов. И ето, в това нещо се е чувствало от хората, които са подпомагали тая дружина. Знаели са, известно е било, с каква честно се разходват тези пари, по какъв начин се взимат тия пари, че това е разпеената свобода. И за това, когато настъпва есента, когато окапят листата, когато няма вече подслон за четниците в гората, всека българска къща е била готова да стане подслон на тези хора, защото вече те са усещали социалния момент и, ако щете, националния момент и това велико дело, което са вършили за тях четниците на Петко Войвода, т.е. делото за техното собствено освобождение. Желая ви приятно гледане на следващата серия, където вие ще видите наистина как народът подпомага Петко и как той оцелява пред всичките кървави битки благодарение на тази защита, защото колкото е бил, да е бил той силен и здрав и храбър и той и неговите четници, той не е могъл да оцелее без тази всенародна подкрепа, която е имал от хората. Yeah.
И я. И какво? Няма ли турци в тая ваша Мароня? Турци са медюринът само и четиримата заптии. Това са турците. И Каламбей. Но той е християнин. Де е той сега? Ами къде? Стамбул. Поживява се там и пак се връща. Той е чувал за тебе и ни е подпитвал. Бил искал да те поздрави за избавлението от черкеската засада. Да. Браво. Аз съм, казва, християнин. Ако бях с турците, щях да съм се досега потурчил. Затова, казва, християнската слава ми е на сърце. Майсторе, дай ми двама от твоите балканджиите да поволим прасето, да? Бива, Барбакоса, бива. Само, че една пържола и за мене. Я тебе. Татал. Ние ще отидем. Хайде, отиди. Аз. А сте пристил, къде тръгна? Ей. Тие кондоришета надживеят и ги гледа, че ни име дебел Гьона. Ей, няма ли някой да полее? А? Моми! Айде! Айде! Заповядайте. Абе, ти какво се въртиш като калайжия? Няма нещо, спи. Какво му мислиш? Да не би за днешното прасе, а? Войводо. Айде. Не му мисли, а даш. Вижте веднъж и в пъкала панаир. Не му мисли. Тогава и прасета ще колем и пърлим. И ще посрещаме и правим Коледата като хората. От кога не си коледовал? Има 10-ти години вече. Абе, защо да не коледуваме тук в Марония, а? Тама ще влезем в къщите. Ще видим къде какво има. Може да ни потрябвато и някога за нещо, а? Ти, Адаш, откакто спря да пиеш ракия, за да ставаш много акалия. Излагате само това, че не вярваш на общото остане. Искаш да кажеш нещо. Адашко. Чудя се да ти го кажа или не. Ти, като мислиш за общо въстание, знаеш ли колко са мухамедените и колко християните на тая земя
дето искаш да я освободим. Нали утре ще се изправим един срещу друг? Не е ли важно колко ще са те и колко ние? Ние срещу мирни турци няма да се бием. Ама те ще се бият, щът не щът. Властта ще ги вдигне срещу нас, ходжите ще ги насъскат. И тогава ще се разбере, че е трябвало да ги броиш. Е, добре, ти като си ги броил, кажи колко са мухамеданите и колко християните. Аз не съм ги броил, ама знам, че срещу всеки един от нас, дори да се вдигнем всичките, това дето хич не ми се вярва, ще наскочат трима. А ти си се замислил за днешното прасе. А защо пък и аз да не мисля от време на време за нещо друго? Само за тирето пръснахме да зимуват... Само за тирето пръснахме да зимуват по кашли и кошари ли ще мисля? Кому какво може да се случи? Само за патрони, за пушки ли? Вкорави се сърцето ми като цървул под тие мисли. Дето се в тавана блъскат и към мене пак се връщат. Яде ми се кървавица и хоро ми се играе. А друго е хорото, на което сме се хванали и пущане няма. Дано пък го изиграем. Ако не до края, то поне до някъде. Може да се случи пък да идем и до края. Ти на какво се надяваш, бе, човек? На Русия. Тя помогна на Сърбия и на Гърция. Ако и дойде на челом, ще помогне и на нас. Само, че и тя наготово не помага. Сърбите се вдигнаха, гърците се вдигнаха и тогава. Свободата Адашко се не дава. Чувал съм го от Гарибалди, а се превзема и плаща. То с кръв. Къде го чукнах, къде се пукна. За прасето заприказвахме и пак стигнахме до същото. Свобода и кръв, кръв и свобода. Айде поне тая вече да поприказваме за нещо друго. Ей го на Коледа иде. Да видим, не сме ли забравили той коледарските. Стани, моме, отвори ни, ваще, моме, мали врата. Стани, моме, отвори ни, мали врата, алтън порти. Не сме ние грозни люде, а сме ние коледари. Не сме ние грозни люде, а сме ние коледари. Ако и през следващата пролет лятошната гоненица продължи, да знаеш, че Вали Паша няма да ни търпи повече. Елен пък тебе. Да кажем тогава на хайдути през следващата пролет да ни излизат. А какво ни пречи да ги преследваме и през зимата? Те са около нас. Ще пусни шпиони. Шпиони пускахме. Нищо не изнесе. Трябва да се намерят издайници и между георите. Нито един не си е намерил това лято нещичко да издаде. Тогава ще ги накараме с бой да кажат каквото знаят. Знае ли се кой какво знае? Трябва да прибием цялата рея. И да хвърлим в тая работа всички аскер. Дет няма да я бъде. Чудете се как се още каймакам стая. Афедесът, ама ще го кажа. Стая дебела глава. Че защо трябва да пращаш аскер, като има и черкези? Те и без друго си го правят той. Само се иска да им намигнеш. Още повече те на Петко войвода има какво да връщат. Виж, за това не съм помислил.
Трябваше да се сменим и ние с тебе службите му. Тогава нека да отидем по-нататък. Не да им намидвам на черкесите аз, а ти. Демията по-няма да се види. И ако поколят да ги ударим, най-добре ще е. Ще си избудеш очите, Адаш. И няма сетне да видиш освобождението на България. Какво толкова се вторачил? За българския цар Асена първи, пише тук. И за сина му Асена втори. И какво пише? Я, прочети. Ах, ще ли се роди в българско древност и мудрост любител, днешно да махне от невежество роду, да бъде мил учител. А на дъмо? Чети, чети. Тъмна завеса да нам открие многогодишно же покревало. Наше де древност отдавна гние, коя губителство в род отдал. Това е от Раковски. Песнич. Разбрали? Тъмна завеса да нам открие. Ето, открива малко от завеста, като разказа за дана царя български от най-добрите и славните. Тъмна завеса да нам открие. Ей, това трябва да правим и ние. Затова ни трябва даскали, да възпламеняват душите прости и заспали. А каква е тая картинка? Цар Асен първи. Ще рече, не е лъжа, че и ние цар сме имали. Че не сме от тук там. Мустачетата му само дето са афиф. И сабле няма. Не са ли носили тогава сабле? Саблите си ги носили такива като мен и като тебе. Той е заповядвал. Това е цар, бе. Я прочети още нещо. Турски войници, кои са минали от Азия в Европа и завладели България под византийска власт, били са неженени. Тъй като завладели тези места и най-хубавите девици, български жени и гъркини, и се оженили за тях, като ги потурчили на сила. Затова в Европа живеещи турци се отличават от азиатските си братя, манаси зовими, по краски своима лица. Азиатските турци са черникави, а европейските белезникави, защото са се смесили с българска и гръцка кръв. Майка и манас. И Машинко коледо, Костадинка коледо, Ягода и го коледо, с нас да дойде коледо. Анимо ме отворини, ваше му не мали врата. Анимо ме отворини, мали врата. Заповядайте, заповядайте. Не сме ние грозни люди, а сме ние коледари. Заповядайте. Стани моме отворини, ваще моме мали врата. Стани моме отворини, мали врата, а там порти. Не сме ние грозни люди, а сме ние коледари. Не сме ние грозни люди, а сме ние коледари. И апына китка. Повайте. Повайте. Здрасте, Адаш. Как стана да ви бил, Адаш? Благодарим, Стрино. Благодарим. Благодарим.
Живи здрави! Всяка среща да има детерки, както у вас, така и у нас. Няма ли да седнете? А да седнем? Че да ви седнат сватове. Седнете! Господине, гори ме те гривни дрънка, стани ни не, господине, гривни дрънка, чекли троти, стаделе, та сме дошли коладе, коладеле, да ти носим коладе, коладеле. Кои са другите? Соле бакала. Забух, Мари! Уши, чето! Че бога, Геур? Аже! Аже! Забух! Забух! Забух, ба, Инго! Се наканите. Дойдох да видя задържаните от Мароня, от моя град. Ако позволите, каймакам ефенди. Буйранос. Тия какво са направили, да сте ги довели тук? Харесузите са били в къщите. Не бяха харесузи, а коледари. Аз тези жили ги познавам. Те не могат да створят лошо на царщината. Работи ли са при мен и пак ще ги взема? Не могат да страшиха тръпни. Ето и тези две. Добре, че казвам, това е наш християнин. Жени, като започна да сваря царщината, отцапахме.
отвори годинка. Боб. Маслини. Зехтин. Жито. Човек няма скоро да се разкваси устата, бе. Билки! Айде на билките! О, добър ден! Да, Бог, добро. Тука ли са? Ами, тука след два ги задържам. Мамо, билки! Влезте, влезте! Тебе кой те отърва? Тома, бе. Ти да не си му казала, че си крила хора тук. Ами, не че съм му казвала, не че ти му кажа. Тейко съм, тъй. Здрасте. Айде бе, човек, айде бе, изгледахме се. Ще ви донеса нещо за ядене. И за пиване. А де? А де? Две глътки само, бе, даш да живнем малко. Ще живнеш. Казвай сега, какво става навън? Ами, нападнаха черкезите и в Доган Хисар. Майка ти и сестра ти са в калуша. Ударили в село Домуздере. Връзвали когото хванат. Комни и Евангелие едва са отървали. Ами така е. Като си играем на война. Ти какво искаш? Да се гъчкаме само в хайдушките хралупи. Абе, ако си карахме хайдутлука, нямаше да има сега толкова народ изпомачкан. Не е ли тъй? Ами, случва се. С помачкане трябва ще се оправя. Ти идваш ли с мене в Фере? Къде в Фере? Ами, средата да речем. В Фере. Ще дойда не, ами биля ще го отмина в Ферето. Войвода, не знам какво си намислил. Ама баш сега трябва най-много да се вардите. Защо баш сега? Защото сега се готви една голяма работа. А без тебе ще е зле. Остани мъжките от стари научих, че край Балкана оттатък се готви голямо общо въстание. От някакви си там апостоли. Какво? Апостоли ли? Апостоли, бе. Апостоли, като апостол Петър и апостол Павел. Само, че нашите апостоли проповядвали за бунт, а де за християнство. Е, на това се вика Хирхавер. Събужда се вече, роба и връщане няма. Чули бе, хайдутино? Да си жив за добрата новина. Трябва да си изнизваме време. Вървете, аз ще ви стигна. Няма ли да поедем? Ето ти ядене, дръж. Благодарствам, капитане. Хапнете. Хубава чурба. Вземи моята. Ще си късен. Петима чубани яли си на лъжица. И когато дошъл вълка, нито един не могъл да извика, защото на всичките устата били припълнени. Вземи.
да питам нещо. Защо суматохата ти не въведе в тази изба? И ми спаси. Защото ви разбрах кои сте. Как разбрах? По ръцете. Вашите не са бели като на другите абаджи. Ти си капитан Петко Войвода, нали? Цяла Марония те знае. Аз мисля, че се страда. Ако знаех, че ти харесва, нямаше да го обръст. И така ми харесваш. Богом. Какво има? Тук ли е Каймакан ефенди? Почакайте малко. Буйронус, Тахир бей Каймакан е горе. Носят ти важно писмо от Галибол. Халил бей ти го изпраща. Шавнеш ли отиваш при Алаха? Аз съм капитан Петко Войвода. Какво искате от мен? Да пуснеш още сега всички задържани с каушите. Набедени, че самия таци, да се закълнеш, че повече няма да задържаш невинни хора. А на дамо! А на... А
за майка ми и сестра не знаеш. Вземи корана и се закълни. Хайде сега изведиме. Ще се върна. А, не увър. Кой е Бенковски? Или другата апостолите? Ще им разкажеш кои сме, колко сме, какви сме. Нали пуснат хабер, когато река да грабнат пушките. И ние да ги подпрем. 100 патронни пушки вече имаме, ще набавим и още. Ще пресечем железницата. Ще направим така, че да задържим повече войска. Само да знаем кога. Ако не се уверяват, мога да пратя с тебе един от тях, да уговорим работата по-подробно. Ще им кажа. Аз имам и друго. Уредил съм, че с мои хора среща с Калън Тома. Жените дето спаси. Може да му се вярва. А из пари и храна е готов да помага. Добре. Сега бързай. И без вест от Бенковски да не се връщаш. Да, но... Само онова, дето се крои оттатък, да свърши добре. На добър час. Влизайте, юнаци, влизайте. Айде, айде, айде. Стои, такъв е реда. Ще правиш, юначе, каквото трябва. Времето е такова, че не се знае кой е приятел и кой е враг. Thank you.
Е. Сядайте, юнаци. Сядайте. Сега какво, войвода? Искам само да ви кажа, кирюс капитан, и вие, негови приятели, че моята къща и кисия са отворени за вас. Аз се чувствам горд да ви помагам с каквото мога. И това ще бъде моята свещица пред алтаря на потъпканата ни правда. Много ни разглеждаш. Това е нищо, кирюс капитан. Аз съм човек богат. Малха ме охапала. И защо да крия? Аз по този начин успокоявам съвестта си. Моята съвест не е чиста. Аз съм посиненик на Али Бей, Стамбул. Той от дете ме отгледал. Издейства ми титлата Бей. И да ви кажа само за беля. Сега нито съм бей с бейовете, нито съм свой със своите. Вашето е тежко, но е ясно. А моето понякога, да ви кажа право, не се трае. Позволете ми да се поклоня още веднъж на вас всички и на вашето дело. Много не въздигаш, бей. Но знай, че ние не сме толкова светци. Сега какво? Вино или ракия? Нито ракия, нито вино. Нахрани ни с хубаво ядене и благи приказки. Така ли, Адаш? Ами... Така да е, войвода. Бойронос. Помози Бог. Айде. Хубаво беше, да. Турпе. Къде ми му работа? Айде, докато е топличка. Тя стана една. Пари, пари, пари. Пари, пари, пари. Пари, пари, пари. Каврам. Бей, кажи стига. Стига, де. Така е. Ето, чуеш, кажи го, бей, кажи го на това. Това е моята домашно приготвена халва, каквато никъде другаде между Драма и Енус не се прави. Абе, а Даша би е заменил за каквато и да е ракия, ма не е се. Ох. Говори се, бей, че си бил голям лихварен. И... да паднеш в ръцете на Буко Леви в Геморджина, тогава ще видиш какво е лихварство. Да. Пък и лихварството не е лесна работа. Ако не дадеш пари, сърдят ти се. Ако дадеш и си поискаш лихвата, мразят те. Е, сега, аз стои ли? Ай, стой, стой. Чакайте, чакайте. Какво да чакаме? Ай, стави се тръгваме. Ако има армагани... Перкет, верси! Това е за път. Ама много ще ни разглезеш, бей. А това е от моята халва. Не, не, не. Ай, ракията си я бива. Моля ви се, капитане, ще ме убиди. Не, няма да ги взема. Моля. Ако позволиш, войводо, аз ще ги взема и нося. Благодаря ви, бей. Носвам ги виля да през 9 Балкана в десетия.
А ти не сможе ли малко? Може, може. Господа ти. Зимай, зимай, зимай. Нещо от главата. Скоро ще дойде свободата и тогава. Благодарен бей. А, къде е холът? Мамка млъка хубаво приказваше. Войвода, имам една молба. Ако се осъди на смърт, той изедник ще моля за разрешение да го застрелям аз. Сега ще се заключваме устата. Каквото поиска! Оле, господа и красиви госпожи! Тука, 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 тука! Пари, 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 пари! Айде, Борина! Не остана! Айде, Борина! Въжета! Айде на въжетата! Купете си въжета! Въжета! Ясна, Борина! Купете си въжета! Купете си! Хубави са! Ясна, Борина! Капитанът те очаква. У вас. Айде. Жу. Мърдай. Казвайте, кому какво има до сегашния господар да дължи. Записвай. Ние с внучето работим заедно 2 години и 6 месеца. Аз за година и половина имам 620 гроша. Митро Димов. 415 гроша. Ячо Недалков. 520 гроша. Василка Добрева. 215 гроша. Плати си борчовите. Митро Димов. 415 гроша. Ячо Недалков. 520 гроша. Василка Добрева. 215 гроши. Делка Вълкова. 320 гроши. Да си жив. Кера Гунова.
Ние със сестра ми да вземаме 415 гроша. Аз пък 150 гроша. Благодарим ти, бей. Къде са полиците? Скрина. Ключът е под кандилото. Но защо? Това са пари под лихва, мои собствени. Лихварски. Караламп и Христов. 300 гроша. Камеджаско, 705 гроши, стоя Палангачев, 603 гроши, Тени Корогин. Игори. О. Беят е искал да ни затрие. Халвата беше наистина отровна. Ти ми спаси. Искам да ти благодаря. И да те възнаградя. Какво правиш? Оглава тара на комитетската чета в Балкана и Зетлю Петко Ефенди. Какво ще рече Зетлю? Благороден. Започваме да се облагородяваме. Съгласно писмото ви от 13-го, аз оттеглих войската си далече от твоя лагер. Само и само да стигнем до едно приятелско споразумение. И затой ви пращам един милиазамин и двама граждани от Марония с молба да освободите Тома Бей. Ако не сторите това точно сега, то ви моля да ми съобщите какво е точно вашето искане. И съм уверен, че ще се задоволи молбата ви, само бея да пазите жив. Миралай на първи табор, Бимбаши Мехмет Юмер. Дружинен писар Али Лиза. Е. Калън Тома не трябва нито да се пощадява, нито да се разменя. Той е заклет издайник и тиранин. Съдбата на Калън Тома ще се решава от съда. Елате. Това ли е халвата, която ни даде? Това е. Би ли опитал? Не. Защо? Защо? В нея има отрова.
Искал си да ни отровиш. Какво лошо ти бяхме направили? Аз съм сенатор. Бей. Властта ме застави да го направя. А защо освободи арестуваните жени? Измислено беше за примка. Има ли някой нещо да пита? Абе, всичко е ясно. Казвайте какво да го правим. Смърт. Трябва да се удере в кремък. Смърт. Ама вие, наистина ли? Аз мога да ви дам 20 000 лири. И 200 да дадеш се тая. Заради мен ще ви спият и изпесят. Нека. Хайде бе, какво стана с тебе? Войводата очите си изгледа да те чака. Хайде, казвай. Пое добре. Да не се явявам пред очите на войводата. Всичко е пепел. Избързай напред и му кажи. Да не му казвам аз. Как? Как е пепел? Кое е пепел? Юрище, и перущица, и всичко, на което се надявахме. И аз, и той, и всички. И панагюрище, и перущица, и всичко е пепел. И панагюрище, и перущица, и всичко, на което се надявахме. Повикай, Адаша. Стой! Ама не ме ли познава? Потта така те е измила, че и войводата не може да те познае. Хай, пущай ме при него. Минавай. А, Пронатарина. Какво? Потеря ли? Какво? Кой е ти? Каза си Ивана Калпака. Не го ли познахте? Чакай. А... Русия дойде? Не се ли сетихте? Московите са минали Дунава и идват насам. Русия дойде? Не се ли сетихте? Московите са минали Дунава и идват насам! Насам! Ти откъде я намери? Целият катър дадох. Барабар с стоката на един от станимащите кираджи. Той пък е купил от един
Търновлия за две бурита Гроздова. А Търновлията е донесъл от Свищов. Той пък на кого какво е давал, не знам. На кого ти мириш? На Русия. На Русия. Руска. Момчета! Русия дойде! Ей! Русия дойде! Песента за войводата. Айде.
сърце се е чуло, видяло в едно царство два царя. В едно царство два царя, два царя, два господаря. В Стамбул султан царува. Мароня, Петко Войвода, Марон, бред, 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 бред! Аз успя. А вие вървете да видите какво става с нашите. Ще сидим при тебе. Нямам нужда от балачки. Вървете. Де се е чуло видяло в едно царство два Чистихме я горната мала. Взимахме 15 читака в плен. Пушки 10. Хората са изплашени. Изпокрили се в църквата. Оставихме Алю и Съдък да ги пазят. А Стоил? Няма го вече Стоил, войводо. Спрете, безсмислено е! Войната свърши, Мидюр ефенди! Градът е наш! Халид ефенди, сен мусу! Нима ме познахте. Не очаквах да ви видя.
Какво правите тук? Слизам по стълбата. Бях в Гюмерджина. Сега съм тук. Още една крачка и ще отида морето. Предайте си оръжието! Елате, да ви предам града. Никога не съм обичал насилието. Е, върни се. Увереност. Градът, това е печатът. Ето го. Това са тефтерите за данъците. Защо ми се? Данъци вече няма да има. Ние ще сме свободна република. Без данъци, без заптии, без войска и без затвори. Нито една държава не е минала. Няма да минете и вие, капитан Петко Ефенди. Само дано вашите данъци, вашите затвори са по-малко от нашите. И да не попаднеш ти в тях. Нашата държава, Халид ефенди, ще бъде тук. Хората по света са навсякъде еднакви. А държавите, капитан Петко ефенди, приличат на хората. Мога ли да си отида? Можете, Халид ефенди, да останете, ако искате. Сигурен съм, че нищо лошо не сте направили на този град. Аз ще си отида. Защото моето място е, където е и моята държава. Викайте старейшините на града. И доведете за Халид ефенди кон. Речени,
Честита ви свобода! Влезте в кметството, за да изберете новия управник на града. Свободно, демократически! Amen.